Където съм аз? Ели снимай. Какво не му да се усети, че ще бяга ли? Ба, чупенака ще го е, ба. Не го взимам аз. Мога ги моря. Майко, Нанко се сърди. Нанко много се сърди за коня, като му барам кончета. За мен е само жокера ми даваш и джамбо. Виж как се опитва да се дига. Само къшки. Само къшки. Много хубаво си върт кончета, баса кончета. Предела му, предела. Там къщата ще го рутинира. Стои на къшки. Оп. Два по два взима на те. Да, два по два, да. Ма къщата не му дава. Не му дава. Страхотни кончета. Няма какво да говоря. Страхотни кончета. На 3 години ми е варял кончета. Да. Стила кончета са идеални, а година и половина. За мен аз имам 3 година и половина. Много съм доволен. Много съм доволен. Кончета бажва. Друга да се учиш ти. И от малки дай, той Нанко си ги такова. Няма на гайката, ако съм аз до сега бях го чилавцел, нали, с крак, че се седосам и ритъм да искам да ритна с крак, че не мога да го достигна. Джамбо го ритах с крака, беше голям. Аз не, той не е бил там. Аз помисля, че си играеш с коня, ама това е вярно, вика. Къде си играеш, Джамбото? Карай. Не е фатка да ги биеш коне. Най-важното да бягат право, да не прехвърля галов сега. Оп. Това още му не го бъде, не да Това са малки, откъде са още? Той фанен таблет веки отиде. Най-важното право да бяга. вижте, друга го удри, аре, се удара, би. Браво. Браво. А така се прави, Това е. Той стане много мето. Браво. Браво, хубаво. Не, нещо. Хубаво. Нещо. Не се подплаши.